Здравейте! Има нещо, което бих искала да съм го чула и да съм го разбрала и осъзнала по-рано. И затова реших да ви го споделя, а именно, че емоциите на другите хора, бурните емоции на другите хора, са всъщност тяхна отговорност. Как ви звучи това? Да, когато шефът крещи или се ядосва, или се държи неадекватно, или партньорът изпадне в истерия, в недоволство, неудовлетворение, което го изразява по един негативен начин, недостоен начин. Това могат да бъдат близки, това могат да бъдат колеги, могат да бъдат роднини. Всъщност, тези емоции или управлението на тези емоции е отговорност на тези хора, които ги проявяват. Какво можем да направим ние в такива ситуации, конфликтни ситуации, когато наистина пространството на доверие, пространството на уважение, на ценене е нарушено? Тоест, другият се държи неадекватно, неговите емоции са бурни, неовладени, той не умее да ги управлява. Какво правим ние? Как да се държим ние? Първото нещо, което мога да ви предложа, е наистина да си кажете: това не е моя отговорност. Аз не мога да поема отговорност за това. Този човек е необходимо самостоятелно да се справи с собствените си емоции. Това не е моя отговорност. Нека фокуса да остане при вас. Нека фокуса да остане върху това. Кой съм аз? Къде съм? Кои са моите ценности? Как се чувствам аз? Кои са моите потребности? И запазете самообладание. Да, наистина това е трудно, но в момента, в който си кажете: това не е моя отговорност, другият може сам да поеме отговорността за собствените си емоции и за начина, по който ги изразява. Точно това ще ви даде тази дистанция, здравословна дистанция от случилото се. Точно това ще ви помогне в тази конфликтна ситуация да запазите спокойствие, да запазите достоинство, да запазите самоуважение и известна дистанцираност. В такива случаи, особено когато емоциите на другия са особено силни, особено бурни, агресивни, може би един от вариантите, които биха могли да помогнат, е да се отстраните чисто пространствено, да отидете в друга стая, да напуснете пространството, 10 минути да останете насаме и да оставите фокуса върху себе си, върху собствените си емоции, върху това, което усещате вие, което виждате вие, и по този начин отново да се центрирате, да останете онази цялостна личност, която носи отговорност за собствените си емоции, а не за чуждите. Така че ще се радвам, ако това осъзнаване и това изречение ви помогнат в следващия момент, когато някой се държи неадекватно или изпадне в ситуация, в която не умее да контролира емоциите си, да ги управлява. Просто вашата задача е да поставите граници по един адекватен, деликатен, хармоничен начин, без да наранявате никого, и в този момент наистина едно пространствено дистанциране би могло да свърши добра работа, просто защото когато човек е в своя емоционален зенит и е в бурята, не е необходимо да наливате масло в огъня, както се казва в една българска поговорка, а просто наистина да издържите тази неудовлетвореност, да издържите на това недоволство, на този неадекватен израз на емоциите, без да създавате излишна драматичност, което би могло да усложни обстоятелствата, да усложни цялата ситуация и от мухата да се получи слон. Просто